въпрос. Напротив, аз исках да ви попитам, как избрахте болницата, как се чувствате тук, какво ви е направило впечатление? Болницата избрах след като аз идвам 2 пъти в годината в София, веднъж за данъците тук по имотите и така нататък, веднъж есенно време, защото и двамата родители са живи. Баща ми беше се във военна болница преди това, защото беше някакво си бивше така средно светило от времето на социализма. И от 2 години имаше една инфекция тук в Токуда. Не при вас, не в хирургически отдел, точно къде не знам. Така че във фамилията се разговаряше за Токуда. Токуда, за първ път чух името Токуда миналата година. И тази година планувах пролета да си дойда, нали, за данъците и това. Известно време преди това се случи, че намерих една бучка тук, което предположих, че е херния. След това с един познат лекар, с който си пиеме кафето, който е общ лекар там в градчето, където наблизо живее. Вика, това е сигурно херния, нали, но отиди при специалист. Когато дойдох тук, свърших с търчането, нали, по заведенията, по банките, по всичко това. И сега ще отида в Токуда да си направя един преглед, ако е възможно, защото аз не знаех какво чакане пада, какво що. И бях ограничен във времето също. Дойдох тук в Токуда. Преди това с жената разговаряме. Аз имах кои възможности? Имах възможностите в Италия, нали, да отида в частна клиника, имах възможностите в Швейцария, фактически имах възможности и в Германия, защото съм бил години наред в Германия. И някак си, първо поради това, че роднините са тук, второ поради това, че е японска, нали, клиниката. Аз имам голямо уважение към японците. И третото нещо е това, че ми е много удобно. Аз съм на 100 км от Рим, седна в колата, за 1 час съм в Рим. Тук е час и 20 минути полета до час и половина, зависи ветровете как върват. След 5 часа аз съм в клиниката. Веднага бех приет, веднага направихме прегледа предварителния с информация. На мен ми бе предоставено решението, нали, коя операция ще правиме. Нямаше влияние, нямаше такова, нали, за това. И така е. И сега въпросът е, кое на вас ще ви е полезно? Не моите приказки, нали, и дрънканици тук какво приказвам. Решението дойде. След това аз разговарях с жена ми, фактически жена ми беше също решаващ фактор. За нея беше по-приятно аз да съм по-наблизо там, или в Търквин, или в Чивитавек, или в Витербо, или в Рим. Все пак да са там. После ви каза, брат ти е там в София, баща ти, майка ти са там в София. Ако считаш, защото аз считах, че клиниката тази е значително по-добра от всичко това, което ние имахме в радиус от 100 км, нали, около нас. И тогава реших да... Значи името ви е привлекло тук в София, името на болницата Токуда, както и все пак медицинските достижения, които нашите лекари са, за които вече не са само известни. това, защото когато запитах тук, нали, аз дойдох да проверя, беше един младеж долу на приемната и го попитах. Може ли да ми дадете малко информация, нали, и така нататък тук за това. Той даде ми една брошурка, имам тук на руски език, тази зелената, която дава доста информация за болницата. И след това казах, какво си, имам подозрение, че има такова. Той ме попита, имате ли някакво желание, нали, някой специално от лекарите. Викам, не, аз никога не познавам, но отговорът ми беше, щом работи тук, предполагам, че нивото е съответното и че всички са подбрани. Тоест, този критерий, защото аз знам как се подбират във фирми хора, аз съм работил в икономиката дълго време, правят си се съответно разговорите, проверките и така нататък и предполагам, че който е прият тук в Токуда е на съответното равнище, което изисква този комплекс като технология, този комплекс като обслужване и така нататък. И това беше решението фактически. А какво ви впечатли тук? Организацията на първото нещо, фактически всичко, което беше интересно. Тоест, искам да се върна към Италия. Германия е друг пример там и така нататък. Там няма отношение към пациента, там е войска. Италия е един проблем,
който тук не знам дали съществува или не, аз не познавам другите клиники в България. Там коридорите са пълни и мазетата с пациенти, които са по държавните застраховки. И цялата застрахователна система трябва да се види как. Тоест хората, независимо, че са застраховани държавно, отиват в частните клиники и си плащат от джоба, защото иначе трябва да чакат година, 2 или 3 за анализи, за прегледи, за това, за онова и така нататък. Тук вчера професор Димов ме запита, вика, как е сервис? Викам всичко. Няколко пъти се чисти на ден тук. Перфектно. Отношението на персонала е отлично. Много добре. Услужливи, питат, интересуват се от пациента, което е най-важното. Пациента за тях не е някаква овца зафърнена там на кревата, нали, да седи да си трае и си Това е част от нашата философия, че всъщност за да оздравее един пациент е изключително важно партньорството между пациента, лекаря и медицинската сестра. Той иначе няма как. Точно така. Така че всичките тези фактори, нали, първо, от това, че не седат да плашат пациента. Това беше първото впечатление, т.е. се разговаря съвсем реално, когато с доктор Люцканов се видяхме. Нали? Ситуацията е тази, предполагам, че еди какво си, но трябва да направим по-точни изследвания. Възможностите за терапия са тия и тия. Изборът е ваш за такова. Първо това създава едно доверие към клиниката. Нали? Това нямаш чувството, нали, че те мъкнат, ела тук, ела. Е неутрално съветване какво трябва да се направи. Това беше първото впечатление, нали, което създава доверие, защото всеки човек идва тук със страх. Той не идва, нали, без да не се лъжиме. Нали. Някой по-го е страх от опойката, друго е по-страх от операцията, третия от последствията от операцията и така нататък. Мен беше страх, например, от опойките. Така. Често си го казвам, нали, за това. Вие се чувствате прекрасно, доколкото знам, интервенцията ви била петък. В петък. Да. Няма нищо. Няма нищо. Да. Ремонтиран, основен ремонт. И след това тук настаняването, както беше, първо има ред, тишина в коридора. Т.е. човек може да си лежи в болничната стая. Постоянно имаме системата, може да се повика сестра, но те си минават. Нали? Да си питат как сте, какво сте, имате ли нужда от нещо. Чистотата, което е един много важен пункт за една болница, според мен е на много високо равнище. Това 2-3 пъти тук да минават, нали, да чистят на ден, да прибират там една хартийка или какво е, нали, това. Все пак и дисциплината също в останалия персонал, нали, медицински, и коректните отговори, които получава човек, нали, на такова. Това е. По-добре не може да бъде фактически. Благодаря ви много. Благодаря и много и наистина се радвам, че се чувствате така добре и че се почувствате. Ще взимате ли сега фото тук? Ами, ние ви снимахме. Ние ви снимахме, защото, отново казвам, говорите прекрасно и просто преценихме, че добре просто да ви оставим да говорите, да не последвате. Не, това беше, защото аз не знам какво ви интересува. Нали? Не беше всичко това, което казахте, просто отговориш на всички въпроси, които исках да ви задам. Проблема на нас, българите, беше, че ние имахме едно много добро образование, много високо образование, високо квалифицирано и не разполагахме с тази техника, която фактически сега в момента, евентуално една такава инвестиция като тази дава възможност, нали, човек да си... Той казва, въпреки това, българските лекари са ни Именно за това казах, че ние в България... Аз имам също в родата лекари, така че не... Знам какво образование имаха, знам такова. Което липсваше, разбира се, беше нивото на технологията, която да ги изравни с западноевропейската медицина, където може би даже образованието не беше така добро, както в България. Нали? Толкова основно, толкова и практично и така нататък. А разполагаха с диагностична техника и с всичко, където ние бяхме 20 или 30 години изостанали тогава. Ако не и повече. Добре. Нещо друго, нещо въпроси да имате? Не, вие отговорите на всички въпроси, които исках да ви задам.
Бихте препоръчали болницата? Ох, разбира се, на всеки. Според мен също е един много важен пункт. пункт. Според вас как би се чувствал един италианец тук при нас? Един италианец... Аз намерих тук един италианец, видях. Той е... Долу се срещнахме случайно в такова. И се заговорихме. Кое е предимството на тази клиника? Че тук на едно место са събрани всички отрасли на медицината, които са, освен психиатриката и това, но което не е важно, нали, за фактически физическото здраве на хората. Аз мисля, че не знам колко са клиниките, които отговарят на Токуда в Европа, нали, по този обем на разнообразие, нали, на такова. Като изхождам също от това, че Токуда, щоме от 3-4 години съществува тук, че техническото оснастяване на болницата е последната генерация, която въобще се ползва в това. Разбира се, на частна клиника проблема е, че тя трябва да работи ефективно, защото са правени инвестиции, защото трябва да има развитие. Тая техника също в един момент ще се подменя. Идват нови генерации, нали, на техника, идва еди какво си. Аз мисля, че италианците, първо поради разстоянието, България още не е понятие за италианците. Като такова. И за тях някакси по-понятни... Знаете ли, сигурно ще ви изненадам, като ви прекъсна и ви кажа, че ние до този момент сме лекували около 1000 пациенти от Италия. Браво! Да. Виж, това не го знаех. Ето, изненадам ви около 1000 пациенти от Италия, които избират да пътуват до нас. Да. Повечето идват от Северна Италия, но също така имаме и пациенти, които идват от Сицилия, от Сардения и които се чувстват много добре в нашата болница. Да. Защото все имах чувство си, аз съм вече години наред в Италия, но не съм в центровете, нали, Рим или Милано или това. Фактически в провинцията на Италия, защото търсех тишината, търсех малко мира в живота, малко спокойствие, така към края. Хайде да не кажем към края, към средата. Златните години. Да, златните години. Така че нямам допир фактически с урбанизираната Италия, нали, която върви с интернетите, работите и така нататък. Така че, може би, аргумента ми беше грешен. Щом е така, щом имате тук клиенти от Италия. Аз мисля, че не само от Италия. Да, ще идват от цяла Европа. Поради тази комплексност, нали, че тук може да има 2 неща, които да иска да лекува, може да има 3 неща. Трябва да търси една частна клиника, урология, да речем, по бъбричните си истории. Трябва евентуално да търси сърдечна клиника и кардиология, за да лекува друго. Тук всичко е под... И това е много голямата предпоставка. Образованието на нашите медици, на лекарите. Дисциплината, предполагам, че също има обучаване на останалия персонал, доста стриктно. И разбира се, високата техника, високото техническо равнище на болницата, плюс грижата за сградата, грижата за това, за техниките тук, грижата за целият този комплекс. Има си ресторант тук, има си кафене, има си всичко. Според мен е една от най-добрите клиники, които въобще съществуват в Европа. Много благодаря. Много благодаря и аз.